Здравейте, аз съм Лора. Утрото за мен започна много рано, все още е тъмно навън. Намирам се в влак. Не съм стъпала в български влак от години. Много се впечатлявам. Супер чисто и приятно. Къде съм тръгнала? От София за гара Септември. Оттам хващам теснолинейката. И тудув, няма да спирам чак в Добринище, ами на най-високата гара на Балканите. Аврамово. Ще е интересно. От тук ще хвана теснолинейката. Маршрута по принцип е Септември Добринище, но ние ще слезем по-рано. На най-високата гара на Балканския полуостров, както вече казах, Аврамово. Всякъде има много хубави табели. И на български, и на латински, да се знае. Бързо! Имаме само 5-7 минути да се качим. Хайде, чакай! Златино! Приятно влакчето. Очаквах да е ретро вътре или с дървени пеки, поне. Мисля, че има запазени. Те да ги пускат ежедневно. Иначе доста хора пътуват с теснолинейката, не само като туристи, ами просто за да се придвижат до родните си места, например. Доста е жегаво вътре, то направо е за къс ръкав. Родопите би трябвало да са изключително красиви в средата на октомври, обагрени във всякакви цветове. Идеални за снимки и разходки. Нали, Чарли? Какво е приятел той? Много ще е хубаво. Първата гара е Варвара. На много от спирките има и кратка почивка, човек може да слезе, да изпуши цигара, може би чак до цяла няма да му стигне времето и да се поразтъпче. Малко и чик. В вагон бюфета. Има много предизвикателна табела, пише приемливи цени, как да не се възползвам от тях. Интересно се, тук е ужасно горещо, нищо, че не е облечена, като за средата към края на октомври и ужасняк. Дори са парна,
вероятно зимата ще е комфортно пътуването, защото теснолинейката целогодишно не спира. Не спира. Хайде, този влак е рай за пушачи. Какво е? Този влак е рай за пушачи, защото има къде да излязат. Който няма, поне не го намери. Толкова е голям този влак. 5 вагона и вагон и 5 го няма. Дръпнах сърдето и то падна. Естествено, че го правих, но то няма стопер. Да. Но добре да е завързано. Ма и това не можеш, защото е скъсно. 1267 метра над морската височина на най-високата гара на Балканите. Аврамово. Красиво. Сега напълваме бутилките с вода и хващаме пътеката. Много добро впечатление ми направиха всички гари, където спира теснолинейката. Страхотно е, чисто, спретнато. От години не бях се возила на нашински влак и съм приятно очарована, защото от тук, оттам чувам, че нещата не са добре. Може би на някои гари да, но тук, където върви теснолинейката, всичко е чисто и спретнато. Даже самата тя беше много добре поддържана, хората любезни, кондуктори, всички. Гара Аврамово изглежда много добре, има и табела. Най-високата гара на Балканите, всичко е описано и на английски. Имаше и чужденци във влака за Бургас, първо видях, после в линейката, хора, които се придвижват и отиват на работните си места. Пътеката е някъде зад мен. Запътили сме се към прословутото село Орцево. Защо прословуто? Защото познавам много хора, които са влюбени в него. Хващаме пътека, която минава през Аврамова махала и продължава. Очаквам пътя да е приятен, красив, леко подухва вятър. Споменах, че няма нито едно облаче, наистина е приказно. Идеално есенно време. Ще ни отнеме около 4 часа. Всъщност зависи колко ще спираме. Тук по пътя, по пътечката ще минете селото, има и стар път веки, по стария път има маркировки. Има ли? Има, да. Има и по дърветата, има и камъни така изправени, ние ходим там и за... Тук на пътя точно тази жена подава сирене, кашкавал, кисело мляко, сладка, може би и компоти не видях. Така или иначе раницата е пълна с провизии, няма място за още. Хващам баира, стръмничко изглежда. Бавно, бавно ще го кача. Няма много, не бойте се, не се притеснявайте. Къчка ти е. Не бави. Така, добри са, които са добри хора. Пълно е с любезни хора. Опътиха ни, казаха ни да не се притесняваме. Път е маркиран. Големите каракачански кучета. Те са толкова страшни. Къш и те се махали. Да, бе.
Нещо въздуха ми става все по-малко. Какво става? Време. Далеч ли е Орцево? Повече от 10 км. Паметникът Цоков. През него се минава за Орцево. Минаваме една махала, втора махала. От тук започва пътеката. Не, пътека има отдавна, но от тук за първ път виждаме маркировка. Това прекрасно огромно дърво. Все още има зелено по него. Ето. И сега нагоре пътеката. Очаквах, че толкова ще ми дотежи раницата, особено при положение, че пътя въобще не е стръмен, даже много приятен, но факт е факт. Изморена съм, нали, Чарли? Хубаво е. Минути стигам във връх Делийца. Всъщност прилича по-скоро на хълмче. Ей там зад боровете, сигурна съм. Има и табели, изглеждат много по-различно от тези, които съм свикнала да виждам в планините. Красиви, цветни, шарени. Село Орцево надясно или надолу. Бозева махала. Село Кръстава. Имаше още табели нагоре за някаква чешмичка. Какво повече му трябва на човек? Една прекрасна поляна, чешма близо. А края на нашия преход за днес е заслон Велийца, който се намира в непосредствена близост до Орцево. Непосредствено ще видим колко е близо или далеч, но там ще опънем палатките. Хайде, Чарли! Ето го заслона, няма прозорци, вътре има масички, обаче е място, където може да се запали огън. Много хубаво, браво на тази група, която има такава инициатива. Много приятно изглежда, наистина. Може и тук да пренощуваме, вместо да пълваме палатки, си ще видим. Да, това е втория етаж на заслона. Тези стълбички си качваме. Все още е в процес на дискурсоряване, но хората работят, вижда се. Сигурно и утре ще има някой, който да работи. Ето това дюшеме подредихме ние и после ще го върнем както е било. По да има пирони, аз сме с надуваеми шалтета. Много приятно мирише тук на дърво, на ново. Събирам дърва, ще запалим огън там, където е огнището. Ще е много приятна вечер. Ладно. След като докарахме достатъчно материал за огъня, сега той трябва да се подготви. Не се подготвя само и си има чалъм. Едни работят, други гледат. Нали, Чарли се изплаши. Няма среща. Той е много уморен и му се доспа. Ще вземем вода от чешмичките, има пеки. Те първо за
Действително ще стане много готино. Браво на всички замесени. Орцева чешма. Тази вода, както се наложи да... Даже си има и закачалки. Готино. Много важно послание. Важно е да се знае. Букулка в раницата. Следобедна разходка. Ще разузнаем терена, за да е утре по-лесно душата. По-тъмно ще отидем на най-подходящото място, на което да заснемем невероятни таймлапси и други картинки. Ходещия таймлапс на републиката. Не е лапсус, лапс. Да, май може да намерим място с перфектен изглед. Днес, но утре ставаме рано и го търсим. Точка. Ето, в далечината виждат и къщи. Може би някъде тук долу започва и село Орцево, но няма да слизаме днес. Селя ми, 40 става тъмно като прок. Голям хубав огън, топло одяло, Чарли в скута ми, хубаво сирене, добро българско червено вино, приятна компания и тишина. Ехо! Пълна тишина, аз я развалям. Ехо! С това слагам край на този ден.